Обучение. В изгледа на процеса, в маската на скоростта, източникът на скорост може да бъде избран. На тази машина е избран радарният сензор. Има също така избор на GPS сигнал и ECU на трактора. Ако се използва радарният сензор, той трябва да бъде калибриран. Калибрирането трябва да се извършва всеки път, когато машината се използва за първи път. За да влезете в менюто за калибриране, активирайте режима за настройка в главното меню. След това отиваме на тази плоча. Радарният сензор може да бъде калибриран в менюто за калибриране. При машините с Roll Control, калибрирането на клапите на Roll Control също може да се намери тук. За радарния сензор тук могат да се въведат импулсите на 100 метра. Този бутон отваря менюто за калибриране на разстояние от 100 метра. Тук може да се въведе маршрутът, който ще се измине. Измерете разстояние от 100 метра и след това започнете калибрирането, като щракнете върху стрелката. Когато разстоянието бъде изминато, спрете калибрирането.